Следващия танцов състав, който ще излезе на сцената, уважаеми дами и господа, се казва Лудо Младо, а те ще ни зарадват със своя тракийски танц. Тракийски танц в изпълнение на танцов състав Лудо Младо. Танцов състав Лудо Млади. Госпожи и господа, представям ви танцов състав Български сърца с танца Копаница. Thank you.
Аплодисменти за танцов състав Български сърца. Карай Мома в изпълнение на хор Родолюбец. Анна ще ни изпълни песента «Къде да и да одиш».
Аплодисменти за Анна Кулачок. Благодарим, Нала. И сега, уважаеми дами и господа, в днешната програма много ни впечатли един дует, който е в състав Сергей Нейчев и Кристина Плахти.
от село Кирнички, Измилска, Украина. А те сега ще ви изпеят песента «Преводеничарю». Моля вашите аплодисменти за Сергей Нейчев и Кристина Плахтий. Сергей Нейчев, Кристина Плахтий. Да изпратиме Кристина с аплодисменти. И сега ви моля да се подготвите за една ръченица, защото песента, която Сергей Нейчев ще изпълни, е много темпераментна, а тя се казва «Понапил ми се Илия». Premenil mi sa Ilija, lele, premenil mi sa Ilija.
Сергей Дечев. Програмата на село Кирпичи ще завърши с представянето на народен вокален колектив Възраждане, а песента е Елено Моме. Oh,
Аплодисменти за вокалния колектив Възраждане. Аплодисменти за Леся Пазушенко и Андрей Гетман. Благодаря ви. Thank you.
танцов състав Кръпчик заслужи вашите аплодисменти.